Настоящият областен управител професор Любомира Попова благодари на своите предшественици и служители за неуморната работа през годините. Тя припомни, че с указ номер 1 от 1999 година се утвърждават границите на област Велико Търново, в която се включват 10 общини. Институция, която разчита преди всичко на законността и спазването на законността в региона и която работи в интерес на целия регион. Благодарствени грамоти за приноса си към институцията получиха двама от бившите областни управители, уважили днешния празник – инженер Георги Рачев и инженер Николай Йоцов. На този ден не само се поздравяваме с празника, не само казваме добри думи, а и всеки един от нас се връща във времето назад и се спомня и добрите, и трудните моменти във времето, когато е бил областен управител. По случай празника днес в областна администрация дойдоха и двама от общинските кметове – градоначалникът на Сухиндол инженер Пламен Чернев и на Павликени инженер Емануил Манолов. За кетеринга днес се погрижиха 19-годишните ученици от професионалната гимназия по туризъм, чиято възраст е същата като на областна администрация.